Добър ден, вие сте с новините в 12, аз съм Виктория Бойкова. 48 часа след като Волен Сидоров поиска отпадане на давността за престъпления, свързани с приватизацията, в предаването Неделник по Алфа, главният прокурор Иван Гешев поиска ДАНС ревизия на приватизацията и след приватизационния контрол. Седмица по-късно, отново в студиото на Алфа ТВ, лидерът на Атака заяви, че нито една от медиите не е казала, че действията на Гешев са вследствие на инициативата на националистите. 48 часа след като Волен Сидоров поиска отпадане на давността за престъпления, свързани с приватизацията в предаването Неделник по телевизия Алфа, главният прокурор Иван Гешев поиска от ДАНС ревизия на приватизацията и след приватизационния контрол. Седмица по-късно отново в студиото на телевизия Алфа, лидерът на Атака заяви, че нито една от медиите не е казала, че действията на Гешев са вследствие на инициативата на националистите. В периода от 2013 до 2020 година Иван Гешев не говори за ревизия на приватизацията. По изчисления на водещия Станислав Цанов, това са точно 2585 дни. Това е новина, която сме направили. Не, не беше новина. Аз проследих навсякъде. Нямаше новина, че ние в Неделник сме казали нещо, което всъщност е факт от 2005 година. Тъй като в нашата програма, програмата на учредяването на партия Атака, там пише под номер 8, те са 20 принципа. Принцип 20, номер 8 гласи ревизия на приватизацията. Естествено, че през всички тези години ние сме го установявали и тук в нашето предаване сме го показвали много пъти как е неглижирана, как е елиминирана въобще присъствието на партия Атака, моето присъствие в политическия живот. То е правено по различни начини, медийно, така че да бъде или отчернено, или изобщо отрязвано от отразяване. В случай го имаме същия синдром, абсолютно същия. Ние казваме, искаме ревизия, искаме проверка прокурорска на приватизацията. Точно след два дни главният прокурор, новия главен прокурор Гешев, казва същото, но не се позва, не казва, защото иначе трябва да каже, о, това е принцип на партия Атака, моля ви се, как може един главен прокурор, той е в небето, той е в висините, да каже някаква си партия Атака. А би трябвало да го признае, защото това е така. Сега, това, което извеждаш тук е много важно, защото то показва как всъщност се взима една идея, тя се копва и се прилага без да се позоваваш. Значи в днешно време, ако това беше нещо свързано с авторско право, ще те разкатаят. Значи ще ти спрат Фейсбук страницата, ще те спукат от всякъде, защото ти си нарушил авторското право на някой си, там, който е направил някаква песньовка, да кажем нещо, и ти си решил да я пуснеш част от тая музика. Ние тук говорим, да, вярно е, че идеите нямат авторско право. Окей, хубаво, съгласни сме. Добре. Но няма не можеше да се каже, че Атака, която е от 2005 година, аз не знам Иван Гешев кой е правил 2005 година. Честно казано, не знам. Ако някой сега ми каже 2005, кой е правил? 2003, 2002, 99, 89, 88, аз мога да кажа. 88 бях вече член на Дружеството за правата на човека, което се бореше да свали комунистическия режим. 89-та бях вече в всички възможни дружества, които тогава влезоха в състава на СДС. След това бях в вестник Демокрация. След това бях в възможните всички вестници на свободната преса, които се появиха в резултат на това, че се борих за това да има свобода и плурализъм. Къде е бил през това време Иван Гешев? С удоволствие и много голямо любопитство ще чуя да видя къде е бил през това време. Той, разбира се, по-млад човек от мен, сигурно е бил по-млад, но може да каже къде. Вероятно е бил същия борец за справедливост и тогава. Аз вярвам в това. Наистина съм убеден. Сега, въпросът е, че когато се появяваш на сцената и започваш да правиш, да играеш някаква роля, защото сцената е... Това е образ, разбира се, но и да си главен прокурор, и да си премиер, и да си президент,
председател, зам-председател, политик и така нататък. Това е някакъв вид сцена. Тоест ти на тази сцена се появяваш с... Обаче се появяваш не с думички, написани от някой друг, както са актьорите. Някой им пише текста и ти само ги четеш. Не, ти се явяваш с собствената си роля. С това, което си направил, което ти е зад гърба. Аз мога да кажа какво ме е зад гърба. Аз мога да кажа какво ме е зад гърба от 18 годишен, когато навърших пълнолетие. Нека Иван Гешев, Пешев, Мешев и всички други, Бойко Борисов, Ахмед Доган, Сергей Станишев, Корнелия Нинова, Кош, Валери Симеонов, Каракачанов, Карадая, всички те да кажат какъв е бил живота им от 18 годишен. За какво се борили, какво са следвали в своя живот, да го кажат ясно, честно и тогава може би, може би, евентуално, народа до някъде ще им повярва. Питам къде е бил Гешев, защото буквално политиците изпуснаха времето да разследват престъпната приватизация. Това заяви Сидоров, като допълни, че и до ден днешен не е чул от главния прокурор мнението му относно предложението на партия Атака, свързани с поправки в наказателния кодекс, касаещи давността за приватизационни престъпления. Включвам телевизията на Домощиеви, нова, е, същите новини са в телевизията на Келнер. Телевизията на Кошлуков, същите новини. Добре, как може едни и същи новини да се повтарят в трите така наречени, те не са големи, те са монополни телевизии. Ние сме едно изключение сега. Аз не знам доколко ще съществуваме, защото в всеки момент може специализираната прокуратура да ни обяви за руски шпиони и да ни затвори. Да, това може да го направи. Аз се подканвам между да го направите, да ви... с какво точно ще се сблъска, защото това няма да е тия случаи, с които са свикнали. Но да кажем, че го направи. И тогава ще остане пълния монопол на тези три телевизии, които започват с едни и същи новини. Те са написани по Тендиго. Те се пишат в един и същи, как да кажем, генерален щаб, отдел, печат на ЦК, на ДКТ. В момента всички политически сили заявяват своята подкрепа към идеята на главния прокурор за разследване на приватизацията. Факт, на който Сидоров отговори така. Що не казваха, че са за, когато аз това го предложих като политическа идея и когато го предложих като политическа програма. Тогава, ако бяха били за, то тогава Атака щеше да има мнозинство в парламента и сега да има правителство, което да го прилага. Защото много се извинявам, но главният прокурор, каквито и правомощия да има, той не може да замести силата и влиянието и възможностите на едно правителство. Защото там е изпълнителната власт. Тя не е случайно се казва изпълнителна власт. Така че главният прокурор в момента, както се казва, отговаря на едни очаквания, само че първо не си признава, че това е идея на партия Атака, че това е нещо, което сме го предлагали, няма нищо лошо да се го признае. Това не означава политизиране. Това означава съобразяване с влиянието, с мисленето на хората. Лидерът на Атака допълни, че много от хората, които се изказват по темата, са свързани с престъплението приватизация, което унищожи българската индустрия. Ако не се разбере кой позволи това, значи Гешев хвърля прах в очите на хората. Завърши националистът. Валери Симеонов, свеж полъх от към прокуратурата, повял господин Сидоров. Да видим. Да видим, но това да ви подкрепят продължението, означава да ви засвидетелства. Той е приватизирал такива, как се казаха, почивни станции на времето. Той е приватизирал поне две от тях. И може да има конфликт на интереси и да бъде против. Каракачанов също участва в приватизационни фондове. Да. И може да има някакви съображения да бъде против. Но имаме БСП, имаме Воля Марешки, който казва, че никога не е участвал в разграбването на страната. Сега се появява нова сила. Добре, чудесно. Ето сега да видим доколко това е така. ДПС, които твърдят, че не са участвали, дали не са участвали, могат да са участвали. Тоест, всеки, който го е страх от това, че може да се разкрие нещо от приватизацията, сега ще се затъи. Ето по това може да ги познаем.
Професор Стив Ханке, един от съветниците на България при въвеждането на валутния борд, е категорично против влизането на България в чакалнята на еврозоната. Това стана ясно от неговото интервю в предаването 120 минути по BTV. Сега за България. След като пресякохме хиперинфлацията през 1997 година, когато бях съветник на президента Стоянов, го посъветвах, че следващият проблем, с който трябва да се занимаем, е огромен – корупцията. Той се съгласи и всеки път, като го видях, повтарях. Проблемът е корупцията. Трябва да направим нещо по въпроса. А той ми отвръщаше, че нищо не може да направи без доказателства. Един ден се видяхме, да ви потопя в атмосферата. Седяхме в малкия кабинет на Стоянов до големия президентски кабинет. Бяхме с госпожа Ханке, Стоянов и преводача. Так му бях пристигнал от щатите и споменах за пореден път, че трябва да се справим с корупцията, а той ми отвърна. Професор Ханке, хиляди пъти съм ви казвал, че ако нямате доказателства, не мога нищо да направя. Имате ли доказателства? Отвърнах му, че вече имам доказателства. Той ме погледна смутен и попита, и къде са? Показах му това. Куфърчето, което винаги носех в България. Пълно с документи, доказващи случаи на корупция. Извадих ги от куфърчето, той попита дали може да ги копира и го направи. Докато секретарката ги копираше, Стоянов се обади на Костов, тогава премиер, и му се развика по телефона. Не разбрах какво му казваше, защото беше на български, но ясно схванах посланието. Професор Ханке те е хванал в крачка. Терористите от Хаят Тахрир Ашам и други групировки се бият срещу сирийските войски в униформи на турски военни. За това съобщи военно-дипломатически източник пред руския военен телевизионен канал Звезда. Източникът допълва, че турците снабдяват терористите. Предизвикват особено безпокойство случаите на снабдяване от страна на Анкара на терористите в Идлибската зона за деескалация с униформи на регулярните въоръжени сили на Турция. След това, вече облечени като турски военнослужащи в бойните действия срещу правителствените войски, участват терористите от Хаят Тахрир Ашам и други терористични групировки, съобщава източникът. Към настоящия момент в Идлибската зона за деескалация се намират повече от 70 танка, 200 бойни бронирани машини, 80 оръдия на артилерията. По думите на източника, голяма част от военната техника на турските въоръжени сили, скоро след пресичането на турско-сирийската граница, се предава в ръцете на терористите от Джабхат ан-Нусра или Хаят Тахрир Ашам. В зоната на деескалация от терористите вече се използват и преносими зенитно-ракетни комплекси. В последните 5 дни бяха свалени 2 вертолета на сирийската армия, т.е. намиращите се на въоръжение в турските въоръжени сили американски ПЗРК, които по-рано терористите нямаха, благодарение на турските доставки са попаднали в ръцете на терористите, допълва източникът. Руският посланник в Турция Алексей Ерохов съобщи, че е получил заплахи заради заострената обстановка в сирийската провинция Идлиб. Дипломатът отбеляза, че последните събития са предизвикали антируска истерия в турския сегмент на социалните мрежи. Това е от ескалацията в Сирия. Много болезнени събития и тревожни дни. Първо загинаха руски офицери, след това турски военнослужащи. Но вижте каква чудовищна вакханалия започна в социалните мрежи, посочи руският дипломат и цитира някои от изказванията. Простете се с живота си, никой няма да ви оплаква, дойде време да изгорите и все такива, допълни Ерхов в интервю за Спутник Турция. По думите му, подобна е била ситуацията преди 5 години заради положението в Алепо. Как свърши? С самолетната криза и злодейското убийство на посланника Андрей Карлов. Впрочем, и мен самия вече директно ме заплашват. Нима историята никого не учи на нищо, попита посланникът. Ерхов също така отбеляза за кръвожадността на някои автори на блогове и постове, злобата и омразата, които понякога и у самите тях няма желание за способност дори да разсъждават логически. Според мен второто нещо е още по-опасно. Това е абсолютното нежелание да се разбере партньора, логиката на действие
действията му, нежелание да се вслушаш в думите му и да приемеш като даденост правото на другия да има своя гледна точка, различна от твоето виждане за случващото се. Ето такава нагласа може да доведе до голяма трагедия, заключи дипломатът. В Турция е усилена охраната на руската дипломатическа мисия заради заплахите по адрес на руския посланник. От руската дипломатическа мисия заявиха, че и преди е имало опити за сплашване на служителите й. Турският президент Реджеп Ердоган посочи преди дни, че се е обърнал с молба към президента на Русия Владимир Путин да окаже натиск на сирийския лидер Башар Асад с цел правителствените войски да спрат настъплението в Идлиб и до края на февруари да се оттеглят от турските наблюдателни пунктове. В противен случай Ердоган заплашва с военен отговор. Ердоган също така наскоро обвини Русия и Сирия за обстрелване на мирни жители в Идлиб. На свой ред Москва отхвърли тези обвинения и подчерта, че причина за изострането в сирийската провинция е това, че Анкара не е изпълнила своите задължения. От Руското министерство на отбраната също така отбелязаха, че оръжието за терористите идва от Турция. Председател на Комисията по информационна политика към Съвета на Федерацията на Русия Алексей Пушков коментира изявлението на френския президент Емануел Макрон, че антируските санкции не носят нищо положително нито за Европа, нито за Русия. Пушков написа в своя твитър, че Европейския съюз е попаднал в собствения си капан. Макрон призна, че санкциите струват на Европейския съюз толкова, колкото на Русия, но не дават положителен резултат. За да поясня, политически резултатът е нулев. Няма смисъл да настояват за този курс, но те не знаят как да преодолеят безизходицата в Европейския съюз. Както в случая, в който ловецът попада в собствения си капан, подчерта Пушков. Диалогът между Русия и европейските страни ще стане възможен, ако НАТО и Европейският съюз променят своята политика спрямо Москва. Това заяви заместник-министрът на външните работи на Русия Александър Грушко. В кулоарите на Мюнхенската конференция по сигурността, съобщават руските медии. Според него Европа трябва да предприеме конкретни мерки за подобряване на отношенията с Русия и да промени системния си подход към диалога. НАТО трябва да се откаже от опитите да включи Москва в системата за сигурност от времената на студената война, както и да спре да се фокусира върху политиките за възпиране, подчерта Грушков. Той отбеляза, че Западният военен алианс се е отказал от проекти, допринасящи за подобряване на сигурността не само на страните членки на съвета Русия НАТО, но и на гражданите и обществата в тези страни. Според Грушко, нарастването на военния потенциал на НАТО в Източна Европа е безсмислен разход на средства. Той обясни, че в този регион не съществуват реални рискове, а заплахите за сигурността се намират в южната периферия. И сега, вместо да обединява сили за борба с тези съвместни рискове, тази мини-студена война продължава, изтъкна руския дипломат. Грушко също така призова европейските страни да покажат самостоятелност в изграждането на диалог с Москва и да преразгледат подходите си, а не да са зависими от САЩ. На 10 февруари Белия дом публикува предложение за бюджет за финансовата 2021 година. Коментаторите отбелязват намерението на администрацията на Тръмп да намали финансирането на програмите за социална защита и да увеличи военните разходи. Планира се разходите на Пентагона за следващата фискална година да бъдат най-големите предлагани някога от правителството на Съединените американски щати. Конгресът беше помолен да постигне съгласие за разходите за национална сигурност през следващата финансова година, започваща през октомври 2020 година, в размер на 740,5 милиарда долара, от които 705,4 милиарда долара са предназначени за Министерството на отбраната. Според документите, приоритет на Пентагона трябва да бъде подготовката за конфронтация с Русия и Китай. Най-забележимото увеличаване на разходите се планира в областта на създаването на нови видове ядрени оръжия. Предлага се отпускане на повече пари не само на Министерство на отбраната, но и на Агенцията на Министерството на енергетиката, отговаряща за управлението на ядрените бойни глави. Общо Тръмп иска почти 44 милиарда долара за програми за разширяване на ядрения арсенал. От тях Пентагонът е поканен да отдели 28,9 милиарда долара за модернизация на ядрения компонент на въоръжените сили, което е
увеличение с 18% в сравнение с предходната финансова година. В допълнение към модифицирането на съществуващите ядрени бойни глави се отделя 3,1 милиарда долара за създаване на нови бойни глави W-93 за подводни балистични ракети Trident 2 D-5. Те ще се нуждаят от изпитване на ново ядрено оръжие. В Белия дом бързат да обявят отказа си от договора за забрана на ядрените изпитания. Бюджетът също така предвижда разполагането на оръжия, без да се изключва ядреното в космоса. За първи път желанието за военно господство в космическото пространство беше планирано като отделна линия за създадените през декември 2019 година космически сили на САЩ. Космическите сили са предвидени в размер на 15,4 милиарда долара. В Москва желанието на САЩ да превърнат космоса в арена на военна конфронтация се счита за изключително опасно. Милитаризацията на космоса, плановете за разширяване на американския ядрен потенциал само руши международния баланс на силите. Привързаността на администрацията на Тръмп към глобалното ядрено превъзходство е очевидна. Много зависи от това дали САЩ и Русия ще вземат решение за 5-годишно удължаване на договора за мерки за по-нататъчно намаляване и ограничаване на стратегическите настъпателни оръжия Старт 3, който изтича през 2021 година. Тръмп предупреди, че ще удължи Старт 3, само ако Китай се присъедини към договора. Има обаче и друг аргумент за неучастието на Китай. Защо да свързваме Китай за преговори, ако не бъдат поканени такива ядрени сили, съюзници на САЩ в НАТО, като Великобритания и Франция? Американската упоритост към Китай се възприема като умишлено представяне от страна на американската страна на неприемливи условия за удължаване на Старт 3. Въпросът остава отворен, но проектобюджетът за отбраната за финансовата 2021 година, подготвен от администрацията на САЩ, по-скоро изпраща сигнал, че удължаването на договора за Старт 3 е малко вероятно. Това беше обедната емисия. Останете с програмата на телевизия Алфа. От мен и целият екип. Хубав ден!